ДПС излезе с официална позиция за скандала, разтресал партията. На пресконференция, приключила буквално преди минути, ръководството на движението обяви, че словото на Ахмед Доган на новогодишния купон е било подменено като послание, а върху активистите на партията е оказван натиск. Според съпредседателят на ДПС, никога не е ставал въпрос за избор между Турция и Русия. Капката, която прелява чашата за изгонването на Лютви Местан, било посещението му в турското посолство и заплахите, които ръководните кадри в партията получавали от служители на дипломатически представителства на Турция. Видяхме опити за подмяна на нашите вътрешнопартийни въпроси. Кой избира Турция, кой избира Русия. Такава тема нито е имало в словото на нашия почетен председател доктор Ахмед Доган. Нито се е разглеждало на нашия Централен съвет, нито и днес съществува такава тема. Всеки един от активистите имаше получен натиск да застава и да избира онази подменена тема и по подменената несъществуваща тема да прави избор.